Ако си от хората, които обичат солени храни, или пък обичаш да си добавяш сол допълнително към своето ядене. Какво означава това? И как начина, по който се храним, всъщност може да ни помогне да променим живота си. Ако ти си от хората, които обичат много солените храни, всъщност ти си от хората, които искат всичко да се случва по твоя начин. Ти виждаш нещата само от една гледна точка, от своята гледна точка. И много трудно можеш да се поставиш на мястото на другия. За теб има само една линия, една цел и много трудно можеш да приемеш, че има и нещо различно от твоето мислене. Също така си склонен да критикуваш както себе си, така и другите. Когато нещата не се случват по твоя начин, ти изпадаш в състояние на критика. А от гледна точка на законите на Вселената, когато ти критикуваш себе си или другите, всъщност и теб те критикуват и не се чувстваш удовлетворен, въпреки всичко, въпреки опитите ти за контрол и въпреки правилното мислене, което имаш според теб.